Аз не се обещах на зрителите някакви удивителни ритуали. Да. Да. За които да разкажем за какво са тези ритуали всъщност. Ами всички са различни. Да, и са от различни части на света. Знаеш, обикновено такива ритуали се правят във връзка с раждане, сватба, смърт и така нататък. Но... Започнахме с хавайски за приятелството сега. Знаеш как ми се доходи на хавайите като но... Ох, и на мен ми се доходи на хавайите. Поверих, че цените доста са дебели, така че да. Как ти? Да. Та, всъщност, да. Да ти кажа най-напред за един ритуал, който много ме впечатли и той не е толкова странен, но наистина е впечатляващ. Става дума за едно африканско племе, в което когато някой от членовете на общността постъпи зле или сбърка или направи някакво лошо деяние, така да се каже, всички останали се събират заедно с него в центъра на селото и в продължение на два дни споделят и си припомнят с хубавите неща, които този човек е правил за тях, добрите дела, които е извършвал и му благодарят за това. Според това племе всъщност всеки един от нас се ражда добър на този свят, какъвто е в крайна сметка. Не, според мен така. Да. Абсолютно. И всеки един от нас търси любов, споделеност, мир, но някак си по житейския си път понякога бъркаме в преследването на тези ценности. Хората се отчаиват и какво ли още не. Та когато някой попадне в такава ситуация, членовете на племето смятат, че благодарейки му по този начин и правейки този ритуал, му помагат за да се върне към истинската си същност и да си припомни кой е той всъщност. Хубав ритуал бих казала, но както и ти самата така по-рано спомена, има много други, които са далеч по-изгърмели. Лично, ама направо са изгърмели. Направо, да. За нас са доста странни. Топ 3 от тях събрахме в едно видео, което сега колегите ще пуснат. Гледай внимателно. Най-странните ритуали по света е част от културните традиции на остров Мадагаскар. Той е свързан с почитането на паметта на мъртвите близки и роднини в местните семейства. Традицията, наречена Фама Дихана, е известна още като преобръщане на костите. По време на обичая хората изваждат останките на своите предци от семейните крипти, преповиват телата в нови платове и преписват върху тях имената им, за да бъдат запомнени завинаги. Това е голям празник. Изваждаме отново на бял свят родителите си. След като телата биват ексхумирани, местните танцуват на жива музика, докато носят труповете над главите си. По този начин обикалят гробниците и разхождат мъртвите наоколо. Това е начин живите да се свържат с мъртвите, въпреки че починалите родини не са вече с нас. Чрез тази традиция се събираме отново поне за ден, като стоим заедно с телата им до заля слънце. Според местните разбирания, мъртвите са посредници между нашия свят и отвъдното. Хората в Мадагаскар вярват, че чрез тази традиция молитвите им могат да бъдат чути и най-съкровените им желания да станат реалност. Това е истинска благословия. Преди нашето семейство беше бедно, но сега всички намерихме работа. Земите ни са плодородни, всичко върви по вода, дори и земеделските култури. Имаме от какво да живеем. Обичаят Фама Дихана е скъпо празненство, на което семействата канят стотици свои близки приятели. По-заможните пръскат телата на роднините си с вино и висококачествени парфюми. По този начин им отдават своята почет, любов и признателност. Спрямо финансовите възможности на семейството, церемонията се извършва веднъж на 5 или на 7 години. Следващите поколения ще продължат традицията. Аз имам син, който един ден също ще има деца. След като аз си отида, той ще запази обичая и семейството ни ще бъде задружно и ще си помага. Затова традицията трябва да се поддържа жива. Поставянето на чиния между устните е една удивителна традиция на етиопското племе Сури. След като навършат 13 години, момичетата в племето се подлагат на традиционно обрязване на долната устна, в която се поставя диск за около 3 месеца, докато раната зарасне. След това на мястото може да се поставя дървена или глинена чиния, която жените в племето носят с гордост и величие.
Откъде традицията води своето начало е трудно да се каже. Според някои теории това е бил метод за отблъскване на търговците на роби, които отвличали жените в племето. Традицията е стара и никой от нас не знае кога точно е започнала. С този стик правим дупка в устата си и после разширяваме. Моята устна беше отрязана отдавна. Баща ми и брат ми го направиха. Без чинията си не бих могла да се омъжа, нито пък би ми се полагал добитък. Размерът на чинията определя колко заможна ще бъде и жената в племето. Заради отрязаната ми устна, семейството ми получи добитък, когато се омъжих. Стойността на моята чиния е 60 говеда. Обрязването на жените в племето е пожелателно. Сред момичетата, макар и рядко, се намират и такива, които отказват да извършат ритуала. Аз реших, че не искам да режа устните си. Ако някой мъж ме харесва, той ще ми даде добитък и такава, каквато съм. Ако ли не, ще си намери друго момиче. Един необичаен и малко екстремен ритуал е този в испанското средновековно градче Кастрио де Мурсия. Ежегодно там се провежда фестивала Ел Колачо, в който главни герои са новородените бебета в района. Обичаят гласи, че бебетата трябва да се поставят на постелки по улиците в града, образувайки трасе, в което те самите са препятствия. Основна роля в ритуала играят тъй наречените дяволи, които тичат по трасето и прескачат бебетата за здраве и късмет. Испанската традиция обаче изглежда като детска игра на фона на индийската версия на обичая. Бебетата в щата Карнатака преминават през далеч по-опасно преживяване още преди да са проходили. За да бъде здраво и смело, всяко дете прави своя първи житейски полет, като бива хвърлено през балкон, а след като падне, бебето се прехвърля от човек на човек в тълпата, докато го предадат на майката. Изпълняваме този ритуал от древни времена. За нас преклонението пред традицията е много важно. Днес някои организации за защита на децата в Индия се възпротивяват срещу провеждането на ритуала, тъй като очевидно е доста опасен за бебетата. Въпреки това обаче, той продължава да се изпълнява до ден днешен на много места в щата Карнатака. Да не се родиш в щата Карнатака. Там да не се рода, в Етиопия или беше сряда, и там да не се рода, не знам вече. Много ни е хубаво в България. Нали? Виж какви късметлики сме, доволна, сме на балкански ширини. Ужас. Да. Слънце, това е... Това е деца, ако падне на главата си, независимо, че е парче плат вътре, това ще си изчупят вратлетата и всичко как може. Според мен ще го спрат съвсем скоро този ритуал, така че... Дано да спрати рязането на устните. Ей, ми сега това са африкански племена, които си те сами решават. Виждаш, имат избор хората. Но аз да ти кажа за още няколко фестивала и традиции, които изнамерих по света. Един от тях се прави в Тайланд и се нарича маймунски бюфет или маймунски банкет, още по-известен. Това може би ще ми хареса яден. Нали, в Тайланд се провежда в едно градче, наречено Лопури. И всъщност фестивала започва с танц на хора, които са преоблечени като маймуни. И идеята е да се, да се почетат макаците, които са много обичани и дори обожествявани в някои страни в Източна Азия, знаеш. Самия фестивал всъщност започва през 80-те години, когато местен бизнесмен решава да организира бюфет за маймунките и по този начин да им благодари за това, че всъщност те са основният фактор за привличане на туристи в градчето. Съответно, им предоставя много голямо меню с лакомства и тази традиция в годините прераства в много мащабен фестивал и по-настоящем в деня, когато се провежда самото събитие на маймуните, се предоставят 4 степенно меню в 10, 12, 2 и 4 часа след обяд. Да, което е така с различни лакомства, плодове в типични форми на цветя. Карлин Крабути, той е красота направена. Абсолютно, да. И всъщност обаче туристите, които се събират за да видят така празненството на пируващите маймуни, биват винаги предупредени за това да бъдат облечени в семпли дрехи, да не носят скъпи неща. Защо? И аксесуари, защото макаците... Ако се поява, така ще ми вземе ли макака обичките? Със сигурност ще ти ги вземе. Те знаеш, че имат този неприятен навик да крадат. Аз
имам много неприятен опит с маймуни. В Тайланд веднъж съм била обирана от маймуна, която ми открадна гердан, е така го скъса. И в на остров Бали пък друга, обаче аз вече бях подготвена от предишния си опит. И, без гердан, без нищо. Без гердан, обаче с слънчеви очила. И маймуната скочи, взе ми очилата, обаче аз понеже все пак знам какво се случва и улових си на време очилата и само имаше един момент, в който двете се погледнахме в очите. И тя като започна да пищи, да ме дращи, ухапваме зловещо по рамото, ама зловещо. Слава Богу, не прокървя, нали, не се може да ходя в болница, но имах ужасна снимка на рамото. Не тази, нали, тази. Ето, на тази маймуна брати. Да, после иначе бяха мили маймунчетата. Аз имах и видео от този момент, обаче не можах да го намеря, но както иде. Ужас. Та, да. Така че ако ходиш ти знаеш в Източна Азия, така внимавай. Много семпло облечена, ако решиш на маймунския фестивал да отидеш. Така да залитнем обаче малко. Ти малко към... я дразниш сега, ядеш срещу нея и ти виждам физиономията. Тук си споделяхме меню от Азия друга. Да, натам споделяме меню. В Европа обаче също има така доста интересни обичаи и ритуали, свързани с сватбите. Намерих един такъв в Шотландия, който се изпълнява. Е, сега вижда снимки, където булката и младоженеца в деня преди сватбата са отвличани от свои близки, роднини и приятели и ги заливат гала с кофи, с така миризливи и неприятни тъмни течности, в които се слагат развалени яйца, кучешка храна и въобще каквото се сечеш гадно. Защо горките? Защото според традицията по този начин семейството... Си взимат лошото за години и не само, ще имат късмет и след това, отмивайки се, влизат чисти в брака и по този начин ще имат успешни брачни отношения. И там не искам. И там не искаш, но хубавото е това, че тук се случва всичко това преди сватбата. Защото в Италия, по време на сватбата, знаеш, че винаги има такива ритуали с заливане, с нещо, замеряне и така нататък. Хората, излизайки от църквата, биват замеряни и с сурова паста и ориз. И аз много се впечатлих, това са мои кадри от една сватба, на която виждаш, че изсипаха сурова паста, чували с ориз върху булката и младоженеца, които така много се радваха на това ритуалче. И честно ти кажа, ме ми стори много неприятно, защото булката всъщност си ходеше с паста и ориз в косата до края на сватбения ден. Те попрекалиха малко и при нас се хвърля жито за плодородие. Ама някакси джитите така. Чували. Тук се ти видя как изсипаха на главата ми, италианци, луда работа, но така като казахме Италия, ще ти припомни един много луд фестивал. Ами ти обиколи всички фестивали в Италия, аз не съм много неща може да ми припомниш. Да, само така на бързичко да ти припомня за него, това е фестивал в Иврея, в който, знаеш, се водеше една ожесточена битка с Португалия, подобен на този в Испания с доматите, само че доста по-жесток бих казала, защото удара с Португал много боли, ама много. На този фестивал заминават над 230 хиляди килограма портокала. Значи представи си за какво става дума, които отиват от Сицилия, директно се доставят. Аз имам кадри, сега ще видим и от моето преживяване там, където помниш, 3 дни отразявах на живо великия фестивал. То всичко беше, увиваха магазините, какво беше там, за да не се фасадите. Да, затваря се целият град за 3 дни. И сега ще видиш и мене, където ме оцелиха, ето ме тук се опитвам, нали, да някак да си оцелеш. Да се предпазя. Но когато ме оцели един портокал, си ходих с синка 3 дни под окото. И честно ти кажа, се разплаках като дете. Освен това, след всичките тези репортажи, които направих оттам, имаше и статии в тези жълти сайтове, че съм била загинала геройски от удар с портокал в Италия. Така много безделно. Аз не знам, къде не сме те пращали, какво ли не си правила, не си загинала още и се моля на Господ така да е до дълбоки старини така, и да ходиш по всички такива луди места и да отразяваш. Така, като каза да ходиш по всички места и да отразяваш. Аз ти предлагам на следващия фестивал и последен, за който ще ти разкажа, да идем заедно. Да готова съм. Това е фестивала на плодородието в Япония, който се провежда... Да, добре. Ще ти харесваме ли? Всяка пролет се провежда и... По време на фестивала има шествие, на което местните японци носят гигантска носилка с огромен символ на мъжкото плодородие. Който... Това ли е? Това е, който така както виждаме. Огромен розов фалос. Да.
И по време на фестивала се продават най-различни тематични лакомства, бомбони, нали, които хората хапват. Нямаше как да пусна снимките за жалост в ефир по това време, но който иска може да си ги види в интернет, защото е наистина много безумно и забавно. Въпросният атрибут се поставя пред местното светилище на плодовитостта и се смята, че хората, които посетят фестивала, ще имат голям просперитет, благополучие и в семейния живот, и в финансов план. Проверила съм, между другото, датата. Винаги всяка първа неделя от април се провежда фестивала. Ами, значи, така, че от сега го планираме на до година. На 3 април. 3 април ли се пада? 2021. Добре. Шефке, чуваш ли продуцентката? Чу, така? Но замълча. Не, не, тук каза нещо. Да. Ма, така, ще замълчим. Не, няма, ще замълчим. Отивам в кухнята да видя светлето. Тя ходи